Ще взема пък каквото има. Добър вечер, уважаеми дами и господа. Ти ми взе всичко, бе. Да, искам да седна просто. Така? Ще седни. Да. Аз съм Каналин Солов. До вчера бях проводник на свободна практика. С Буслав. Но днес, уважаеми зрители, много топло тук. Къде е Светла ме попие? Аз ще те попия аз тебе. Светла попива само мен. Гащите ми са версащи. Искам да ви кажа, че днес ме избраха за изобретател номер 1 в областта на ВиК услугите. Защо? Защото получих награда, Славчо. Каква? Златни кълчища 2007. Служите се за първата в света ваксина против птичи грип по туалетните патета. Аз съм много интелигентен човек. Любими автор ми е Пауло Коелю. Виждам, да. Любима книга Алхимика. Любим артист ми е Ал Пачино. Добре, ти е толкова. Много съм добър по алгебра. Добър лав. Добър лав, ала коло също. На здраве, Годжи! Да си жив и здрав! Само да не си болен да разфъргаш бацили. Сега, уважаеми зрители, ми се прехвеше кръста. Сега се боря за награда Златен Нипел 2008. Защо? Защото искам да се преборя. Сега Нипел, Славчо, това е когато две мъжки тръби. Да? Мъжка тръба е когато видите отгоре. Женската, когато е вътре. Да. Когато две мъжки тръби, моето момче, са свързани с посредством Нипел. Ма сега, кое мъжко влиза? В кое женско влиза? Кое е Нипел? Въобще аз не искам да влизам в порнографията на водоснабдяването. Бизнесът ми се разраства, уважаемите, със всеки изминал ден. Да. От великата фаянсова стена до дълбините на канала. Само аз мога да вкарам тръба 3 цола в муфа цул и половина. Ела седна малко. Сега, за целта за муфата... Какво? Давай, ти като си седнал тук, аз трябва да седна там. Мисли ти? Не ми сядаш. Мой ми задаваш и въпрос. Не искам ти задавам въпроси. Значи за целта, Славче, за хълчищата трябва да наплюнчиш с хубаво кълчищата. Кои кълчища? Тези, които са от косми. Хубаво наплюнчиш. От мен запомнете, една водопроводна мъдрост. С плюнка. Това ако ми е плюнката тук, и това, чакай, че изпуснах плюнката, това ако ми е телца, с плюнка и тел, единствена муха можеш да оправиш. Сега няма да илюстрираш, защото е болезнено. Да. Знам и друга мъдрост. Както виждате, аз съм водопроводчик мъдрец. Да, давай. Мъж, който жена му го кара да вдига и пуска туалетната седалка, неизбежно ще започне да пикае в мивката. Добре. Кажи! Има ли някой, който се е пикал в мивката, да си дигне ръка? Няма да караш хората да си дигне ръка. Никой не е пикае в мивката. Вие пикали ли сте с мивката? Признайте си. Айде, вие ще, що ходи популярен човек, не може да кажете, аз това ти разбирам. И друго съм открил, уважаеми. Ако някой мъж излиза бавно от офиса и в движение си сваля сакото, значи отива да избута картицата. Значи, когато картицата се подаде от буквата. Внимавай, ако се преплюва малко. Твоите метафори са просто неприемливи. И са метафора. Да, няма да коментираме. Значи дори и секса, моето момче, Слави, е като приходване до туалетната. Що? Напъваш се и накрая само ти си доволен. Винаги. Искам един съвет. Уважаеми зрители, ако ви е мек през зимата... Разбирам. Радвам се, че разбираш. Да. Намокрете го и го провисете през терасата. Висулките са твърде чак до март месец. Най-много трудно ми е по празниците. Хората прияждат и после работата става като в празничната реклама.
под всеки трети капак изненада. Знаеш ли тази игра? Да. Страшна работа. Тая нова година един ме извика по спешност. Гледам цялата туалетна чиния подслушена. Викам си, какво си правил, бе, момиче? А той Цялата вика... туалетна чиния е потрошена. Ма потрошила, вика, какво да правим, бе, моя си, момиче? Да. И? А той вика, абе, мали, вика, обърках, Слави, свещичките за запек с пиратските. Бе си се опуснал до кръста. Много работа имам, значи и при съботните домакини. Да. Все нещо им капе, все в сълзи, все влагата избива, муфата сълзи капе, но въпреки всичко, жените са по-съвършени създания от мъжете. Защо? Защото, Славчо, водопроводната им система е вградена. Не като при нас да е подложени на атмосферни налягания. Така е. И? Наскоро бях при една такава самотна жена. Къде? Сам сама. В Орландос. Трети парцел. Не, май това. Това е бившата ми съпруга Сиси Муфата. Да. Която е на пенка по мината дъщеря. Да. Моята да. Вика ми така. Да. Викам, ти бе моето момиче. При нея, значи, Славчо, на Иванка, говоря за Иванка сега, ямата. Да. При нея има постоянен теч. Да. Просто изблъсва водопроводната система. Толкова е грозно, че на първата среща, уважаеми зрители, дойде с чеше векия, за да ме напие. Да. При нея не си нося кълчища. Значи скубя влакна, Славчо, от мустаците и като свършат, почвам да скубя от... Откъдето може. Персийски киле. Табачкам се, аз поправям екранчето и псувам на майка псувам. Да. А тя изведнъж вика, Каналине, никога няма да осъществиш сексуалните си закани. Викам, що ма? А тя вика, защото вчера мама почина.